Здравейте и добре дошли в нов влог. Тази седмица ще бъде интензивна, имам много планувани неща. Майка ми ще се прибира, ще се видим с нея. Днес снимаме неща за Инстаграм и след това аз съм на рожден ден на Лори, който беше миналия месец, но тя беше в чужбина, не успяхме да се видим. Сега ще се съберем да го отпразнуваме. Вече има коледно настроение. Планирала съм да заведа мама на коледните пазари, не само да ходим заедно в Копенхаген, а и тук в София да види нашите пазари. Свършихме всички задачи, които имахме, заснехме видео, което мисля, че се получи хубаво. Ако ви е интересно, можете да го гледате в Инстаграм. Виждате, че държа и подарък. Взехме някои дребни неща за бебето, които ще сложим под елхата и ще разопаковаме и ще ви покажем в някакъв момент. Не знам дали в този влог, но са много сладички нещата. А сега отивам на обяда с Лори и Маринка. Making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new, 'cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been... Добро утро! Мама пристигна, вече е в София, нямам търпение да се видим. Вчера с момичетата си изкарахме повече от страхотно. Беше много приятно и се надявам преди празниците да успеем да се видим поне още веднъж, защото после, когато и двете с Маринка родим, вече не знам как ще успеем да се напаснем. Хубавото е, че термините ни са с много малка разлика, така че горе-долу ще вървим с един график, но все пак нямам представа как ще успеем и дали ще успяваме да се виждаме. Надявам се. Лори беше в Мюнхен и е донесла страхотни подаръци за бебето, които много искам да ви покажа. Първо е ето това гащеризонче, което е супер сладко. Ние вече имаме едно подобно, но аз много исках такова, което да е този тип плюш, защото другото е като те го водят плюшено мече. Не съм сигурна точно как се води. Мисля, че съм ви го показвала. Под спалнята не мога да го извадя сама, но исках точно такова с ципче долу. Отвътре много ми харесва, че е памучно. Въобще страхотно е. Много сладка качулка. Нямам търпение да го обличаме с него и ми харесва, че е така доста широко, защото бяхме в Зара и гледахме едно много сладко, вчера всъщност в мола, много сладко нещо подобно, друга материя, но една жена дойде и ни каза да знаете, много са малки, изобщо крачетата не могат да влязат в ето тази част. Тук е много тясно, докато виждам, че това е широко, така че мисля, че ще има място и за памперс, и за дебели кълчици. Другото нещо, което е донесла Лори, е това одеяло. Нямахме такова по-дебело одеяло, което да става за навън. Повече плетени сме взели и търсех нещо, което да ми хареса, но не успявах да открия. Добре, че е тя и е взела точно в нашите цветове. Това тук е играчка, която, доколкото виждам, има няколко интересни неща. Ето тук има копченце и може да държи залагалката на бебето. Също така ушите издават много сладък звук. Има различни текстури. Тук отдолу има загризане. Какво пишеше още? Това е общо взето и тук може да се закачи някъде, например в количката. Нямам търпение да го използваме, направо изглежда страхотно. Едно боди от Zara Home, аз съм ги виждала с малкият принц. Много е меко, много е хубаво и е 1-3 месеца, 58 см. Общо взето повечето бодита, които взимаме, са 56, 58
имаме и 62 някои. Все още нямаме 50. Знам, че много от вас постоянно ме съветват да не взимаме 50, но аз искам дори да ги носи няколко пъти. Просто искам да го виждам добре облечено. Ще видим. Ще го преценим това. Не сме ги поръчали и евентуално изчаквам коледните намаления на Zara, например. За 50-ките не си заслужава да се взима нещо, кой знае какво, затова и гледам в H&M и Zara. Но вижте това колко е сладичко. То отново е с цели крачета. Тук отдолу има копчета, има и отзад. Може би ще е малко трудно за обличане, но пък е много красиво. И нещо от коледните базари на Мюнхен. Ето тази играчка, която нямам търпение и сега ще отидем да закачим на елхата веднага, защото е разкошна, много красива. Отивам да закача играчката, докато чакаме мама и после отиваме на коледните пазари. Честно да ви кажа, че аз малко правих размествания, защото като гледам от дивана ми изглежда малко празно в някои части. В същото време като погледна отпред пък други ми изглеждат и размествах, защото не исках да купувам допълнително играчки, но сега май ще успея да запълня всичко по перфектен начин. Ще сложим тази къщичка тук горе на видно място. Ще я подпрем, защото е много тежка. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath the mistletoe. And I've gotten you a present that I put under the tree. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. The snow is falling down and the storm is on its way. But as long as you're around, everything will be okay. 'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this. Разходката ни върви супер. Не ядохме както си планувах на коледния пазар. Хапнахме преди това. Малко съгреших с едно мини еклерче, но си заслужаваше, беше много вкусно. Сега обикаляме и тук на пазарът, който е до НДК и след това ще се прибираме. Добре, че хванахме и ден, в който не е много студено, много е приятно. Страхотно е. А пък ако знаете колко хубави неща е донесла мама за бебето, ще припаднете. Нямам търпение и тях да ви покажа. Но сега ще се приберем и ще видя дали утре или днес ще ви ги покажа, защото има и малко работа, като се прибера. Да започна да се гримирам и се сетих, че до вечера сме на събитие, така че е по-добре да не се гримирам сега, защото ще трябва да го изтрия и вечерта да сложа грим наново. Така че за днешната разходка с мама няма да бъда с грим. Отиваме, днес е по-студено и духа вятър, така че ще бъдем в мола. Тя така или иначе искаше да види някои неща за моите племенички, а и аз самата искам да видя нещо, което да изпратя по нея за тях. Но преди да отидем на тази разходка, трябва да ви покажа какво интересно и вълнуващо пристигна. Пристигна новия ни телевизор. Искам да видите колко голям е. Ето го моделът. И нямам търпение да го отворим. Другият отиде в спалнята и този идва тук. Вече е включен, настроен и сме готови за гледане. Стария ни телевизор беше доста по-бавен, този е светкавично по-бърз и картината е несравнимо по-добра. И най-готиното е, между другото, че има AI функция, която определя картината, как да изглежда според това, което гледаш ти. Вижте дистанционното колко е малко и леко. И това, което ни впечатли е, че няма батерии, а се зарежда на слънце. Но най-любимо ми е, че мога да го управлявам през приложението SmartThings на телефона. Ето тук има приложения. Това се използва за OK, общо взето. Цъкаш и то избира. Можеш да скролваш. Момент, ето ги.
Виждате ли? Сега ще скролвам ето тук. Това е много готино, защото аз по принцип не си падам по дистанционните. Просто вече очаквам с нетърпение да приключим с всички ангажименти, да се отпуснем на дивана, да пуснем някой коледен филм и да си направим коледни сладки. Това да не го забравим, да си хапваме коледни сладки и да гледаме някой любим коледен филм. Хайде да вървим на разходка с мама, защото чака! Sleigh bells are ringing out by the sea, sending a message of love and sympathy. I've been waiting by the phone, and the sun will meet you at the door this Christmas. Will be something unreal. Baby, I'm falling. Вече изгасихме елхата, защото е време за събитието на Samsung. Подготвили сме се и двамата с Мартин. До сега снимах как се гримирам за TikTok. Там ще може да гледате. Това е тоалета ми. Тази рокля от H&M, която миналата година всички бяха пошторели по нея. Аз не успях да я облека, но тази година ми пасва перфектно, защото е широка. Иначе нямам какво друго да облека просто. Съчетавам я с тази чанта на Валентино и с едни обувки, които ще ви покажа. После обикновени, равни, черни бутуши. Отиваме. Имате една изпълнена със страхотно забавление и много изненади вечер. Имате едни две красиви жени. Помахайте хубаво! Вече съм в 34-та седмица и е време да отидем на първия запис на тонове на бебето. Не съм ходила до сега. Гледала съм, между другото, само чуждестранни. Не съм сигурна в България как протича, така че ще ми бъде интересно. Ще снимам доколкото мога и след това ще ви кажа как е минало. Това, което ме изненада и не знаех за тоновете, е, че протичат цели 20 минути записа. Беше интересно, защото всъщност леглото беше малко неудобно и се пързаляше. Първоначално започнах по гръб, полуседнала, обаче хем се пързалях много, хем на мен не ми е удобно. Не ми става лошо легнала по гръб, обаче бебето започва да рита супер силно, когато съм така че горе-долу на половината на времето се обърнах на една страна и ми беше много по-удобно, така че при следващата, всяка седмица трябва да правим тонове, така че при следващата направо си започвам на една страна, беше много по-удобно. Казаха, че записът е хубав, няма контракции, всичко е наред, така че нямам търпение за следващите. Другата седмица имаме и женска консултация, така че ще бъде интересно. Надявам се, че този влог ви е бил приятен за гледане, че сме ви донесли мъничко коледно настроение с тези разходки и това е. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!